Здравейте, скъпи зрители! Добре дошли в предаването Аз уча английски. Аз съм Николая и вижте къде сме ви поканили днес да проведем нашия пореден и преди коледен урок по английски. Всички сме готови, тук е уютно, атмосферата е приятна, комфортна, имаме и много подаръци по тълхата. Вие се отпуснете, тези две сладурчета са готови за танци. И се наследете на следващият урок или на, на, на това, за което ще ви говоря през, в този епизод. Той ще е отново свързано с минало свършено време. Малко граматика още и издържете утре последният ни епизод и свършваме с уроците за тази година. Така че, скъпи зрители, днес ще говорим отново в тази прекрасна, комфортна уютна и романтична атмосфера за минало съвършено време. Днес ще довършим с него и сега да видим първата графика за днес, какво има на нея. Тук съм дала вече как се образуват въпросите с въпросителните думички в английски. Кои бяха тези въпросителни думички, с които започвахме а, изреченията? Какво, къде, кой, колко. На английски ги, зна... ги знаем вече много добре и няма да ги повтарям, само ще даваме примери. И ето ви примери с тях. Why did you call the doctor? Защо се обади на доктора? Why did you call the doctor? Следващото изречение. Where did you? Where did we? Park označava, kje parkirali. When did the baby wake up? Koga se je zbudil? бебето. Вижте, те отново стоят в началото на изречението. След това имаме спомагателен глагол, затова съм го сложила и него в червено. Той стои на второ място. След това имаме подлога и след това имаме основният глагол, основното действие в изречението, което отново, скъпи зрители, е в червено и то е в основната си форма. За това говорихме пред миналият Урок. Значи имаме въпросителна думичка, спомагателен глагол, подлог и основно действие в изречението и след това останалите части на изречението. И отново да повторим тези изречения. Why did you call the doctor? Говорим за минало време, защо ти се обади преди и вчера или онзи ден обади на доктора. Или къде паркирахме? Ако ви се е случвало на някой от големите магазини и молове, да паркирате някъде и да забравите къде ви сте си оставили колата, питаме, а къде паркирахме? И последното изречение, when did the baby wake up? Кога се събуди бебето? И сега да видим какво има е на следващата графика. Скъпи зрители, сега продължаваме с формулата. Дали сме за всеки случай и формулата, ако не я знаете от предишни времена. За всеки случай сме дали формулката как образуваме въпросителни с въпросителните думички. Къде е, в кое е време, в минало просто време. Започваме с въпросителна думичка, след това имате did, защото е минало просто време. След това имате подлог. И след това ме имате основен глагол в инфинитив. Ето ви отново две изречения за пример. How much? Вижте, тези цветовете от формулката а, съвпадат с цветовете от изреченията отдолу. Така че а, въпросителна думичка. How much? Спомагателен глагол. Did. А, подлог. You. Pay. Основен глагол. How much did you pay? И следващото изречение. How did you meet? Как се срещнахте? Говорим, примерно, за, че съм се запознала с а, някой известен или с някой, който много харесвам, или просто с някого, и приятелката ми пита как се срещнахте, как се запознахте. И това е изречението в английски. How did you meet? Meet означава срещам се. Нето ви това е най-краткото възможно изречение с въпросителна дума а, а, в, в минало просто време, без никакви услужения. Всичките възможни, всъщност не всичките възможни, а най-необходимите думички, а, които ни трябват за едно изречение, са поне четири във въпросително а, изречение с въпросителна думичка. Това става въпрос за всички глаголни времена, но в случая говорим за минало просто време. How did you meet? Не може нито една от тези думи да липсва в изречението. Защото първо имаме въпросителната дума и питаме как. Did е задължителният спомагателен глагол. Естествено трябва да имаме и подлог. Някой трябва да извършва действието you в случая. И последното е основният глагол, без което, в основното действие, което, без което няма как да, състави, да, да се състави това изречение, защото трябва да знаем какво се е извършвало в това, в, този, в това изречение. И сега продължаваме с следващата графика. Да, кажем, да, да ви покажа какво не можете да кажете, да, да го затвърдим това, което говорехме вчера. Сега, why did you call the doctor? Uh, не можете да кажете, скъпи зрители, why did you call The doctor. Както ви казах, за това отново повтарям, че във въпросителните изречения, в негативните изречения, отрицателните, а, когато имаме минало просто време, а, спомагателният глагол поема времето и всъщност а, основният ви глагол е в неговата си основна форма. Глаголът call, това му е основната форма, а cold, понеже той е спомагателен глагол, не е спомагателен, понеже той е правилен глагол, образува глагол миналото си време, като прибавим иди към, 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 към самия глагол. Но не можете да те казвате Why Did you call the doctor? Called, като обаждам се, може да го използвате само в положително изречение. I called the doctor yesterday. Но когато трябва да зададем въпрос, той отива в основна форма, както я виждате в първото изречение. И второто изречение. Where did we park? Къде паркирахме? Отново парк е в основна форма, защото имаме въпросително изречение и не можете да кажете where did we parked? Това не е правилно и защо наблягам толкова много на това? Защото непрекъснато го чувам да се използва. Това е един такъв много маничък детайл, но много важен, като всички останали им в английски язик. Продължаваме с следващата графика. А, да видим. И сега, тук на тази графика, без да ги превеждам тези изречения, защото вие съм сигурна, че вече знаете всяка думичка какво означава в тях. Uh, съм ви дала всички възможни изречения, които може да построите в минало просто време. И започваме с положителното изречение. We broke the car last week. Ние щупихме колата миналата седмица. We broke the car. Основният глагол е break. Неговото минало време е broke. И сега. Когато трябва да създадем негативно изречение, казваме We didn't. Какво? Break the car last week. Значи използваме глаголът break в основната си форма. Did we break the car last week? Това е въпросително изречение. Ние щупихме ли колата миналата седмица? Казваме, разбира се, че не. Следващото изречение е негативно въпросително. Didn't we break the car last week? Не щупихме ли колата миналата седмица? When did you break the car? When did you break the car? Кога щупихте колата? When did you break the car? Отново глаголът break е в основна форма. Той, е, е, сега ще, да, ще кажа след малко. И последното изречение е, е, е въпросително, негативно започва, изречение, с, е, започващо с въпросителна думичка. Why didn't you fix the car? След като изчупи. Защо не поправи колата след като Why didn't you fix the car? Fix означава да поправя нещо, да го оправя. Така че, както виждате, във всички изречения, освен в първото, глаголът break си е в основна форма. Защо? Защото само първото изречение е, във, е положително. Е факт. Uh, I или we broke the car. Само тогава се използва а, миналата форма на глагола. Във всички останали изречения използваме основната му форма. И продължаваме с следващата графика. И на тази графика, скъпи зрители, съм ви няколко глагола. Всичките от тях са неправилни, за да видите как се променят те. Всеки всяки, всяки глагол се образува самостоятелно минало време. Първият глагол кам. Става came. В то, а, до, идвам, д, дойдох. Вторият глагол see става so. Виждам, видях. Третият drink става drank. Пия, пих. А, третият eat, ям. И става ate, ядох. И четвъртият have, който ни е много важен, не го запомнете, става had. Имам Имах тези, това са само една много малка част от глаголите, които са неправилни и които се променят по такъв начин. И затова, както виждате, няма никакво правило как, да се, как се променят тези глаголи и трябва да ги научите на Изус. Следващата графика също имаме неправилни глаголи. Bring става brought, Донасям, донесох. Следващото става Get от get. Глагола get много често употребяван в английски язик. Той за мен е толкова много глаголи, че а, идея просто нямате. Затова няма да го превеждам, защото трябва до края на предаването само него да превеждам. Да изброя всичките му значения. Get става got. Uh, give давам става gave. Отдавам дадох. И hide, крия става скрих става hid. И от leave, напускам, тръгвам, става left. Напусна, тръгна. Самолета тръгна. The plane left. We left. Таун. Ние напуснахме града. Така че това бяха само някои от глаголите, които исках да ви покажа по какъв начин се променят. Този глагол, скъпи зрители, който виждате в момента вече на стената, е глаголът режа, порязвам, отрязвам. А, той си остава същия. Кат, кат, режа, отрязох, отрязах. И вижте, не се променя и нито се променя произношението му, както беше при read, ставаше red, докато cut си остава cut. И вие си викате, добре, как да разбера дали е минало или сегашно време. Еми ето така, първото изречение. I cut my hair every month. Аз си подстригвам косата всеки месец. След като казвам, че нещо е Вече, е, зависимост от контекста, даже от думичките в това изречение, които определят момента на извършване на действието, every month, ни показва, че това действие е сегашно, просто време. И съответно ще го преведем така на български. А uh, I cut my hair yesterday. Вече ми показва, след като съм си подрязала, съм, съм си постригала косата вчера или тя си е постригала косата вчера, значи вече за кое време говорим? Говорим за минало просто. Но да знаете, че този глагол е един и същ и в минало време, и в сегашно време пише се по един и същи начин и се. А, произнася по един и същи начин, просто се превежда на български по различен начин в различните времена. Така че от това, кога се е случило действието, yesterday, минало време, every month, сегашно време, превеждате и съответният глагол. Или ако ви искате да съставите такова изречение с този глагол, вече казвате кога става действието, за да знаят хората, нали, за кога става въпрос. Време е за следваща графика. Да, видим и, да я видим и нея. А, в това време, скъпи зрители, в минало просто, най-често се използват следните думи и фрази. Ето за какво говорим. Значи моментът на действие. Това сме го казвали в предишни времена. За какво става въпрос? За last year. За миналата година. Става въпрос за last night. Last night а, на английски означава снощи. Миналата нощ, буквално, но е с нощи. Ни казваме, last night, аз те видях, нали с нощи. Yesterday, вчера, last week, миналата седмица, two weeks ago, преди две седмици или seven years ago. Значи, думи и фрази, които показват. Е, е, нещо, което е било момента, които показват момента на действие. Т.е. че е било някакъв предишен от сегашният момент. Преди 7 години, онзи ден, преди 3 седмици, преди 6 месеца, преди 2 лета. За, и сега, защо съм написала отдолу тази думичка ago, ago е много специфична дума и тя се, тя се превежда на, англи, на български преди. Преди 2 седмици, Употребява се само за време. Преди две седмици, преди три месеца. Обаче, ако забелязвате, в английското изречение тя е в края на фразата. Казваме two weeks ago, а не както в български е преди две седмици. В английски е точно обратното. И обикновенно тази дума стои в края на изречението, освен ако не сте започнали изречението с two weeks ago, I saw Хим Преди две седмици. Но да знаете, че тази дума означава преди и, и се използва само за време, за период от време и стои в края на фразата. Това е, не го забравяйте, моля. Не можете да сложите отпред. Ago, както в български. Ago two weeks. Аз казвам two weeks ago. Two years ago. Продължаваме следващата графика и ето ви сега Примери с тези думички. Uh, the last time I ate pizza was about a month ago. Значи последният път в който ядох ate. Ate. Вижте как изглежда eat в минало време. Последният път в който ядох пица беше пак даже, даже съм, заб... въобще съм, не съм видяла, че тук имаме още един глагол в минало време. Was, беше about a month ago. Идеята, нали, на това изречение да ви покажа отново, къде стои това, тази думичка ago и как тя, как тя се използва и също как се използва с минало просто време. Значи, когато имаме минало просто време, имаме и тази думичка. Преди две седмици, преди един месец. Когато се казва about a month ago, about two weeks ago, about three years ago, това, това about означава около Три седмици, около един месец. About a month ago. Значи последния път, в който ядох пица, беше преди един месец. Вижте вече какви сложни изречения създаваме само след, само след 55 урока. До тук толкова сме провели през този сезон. Jane, следващото изречение, Jane was in Bulgaria two years. Джейн Jane беше в България преди две години. Или Jane visited Bulgaria two years ago. Jane посети България преди две години. Visit е правилен глагол и той по правилен начин образува миналото си време. Докато имаме was, вече го знаем този глагол кой беше. И това беше толкова за употребата за тези фразички. На тази графика, скъпи зрители, съм ви показала едни думички. Ще ги наричам думички. Те се иначе наричат наречия, но да не ви съсипвам е, и засипвам с е, граматически терминологии, които така или иначе няма да ви трябват и няма да запомните. Та тези думички, вижте ги, still, just, almost, always, never, все още. Просто току-що винаги, почти никога се използват в изречението а, също в минало време, и те стоят веднага след подлога на второ място в изречението. Така че, а, а, ето и първия пример. I just finished work, аз току-що свърших работа. I just finished work. Вижте къде стои това just. То не стои никъде на друго място. Не може да, I finish, не може да кажете I finished just work. Ами казвате Аз току-що свърших работа. Или следващото изречение: I never studied English before. Никога не съм учила английски преди. I never studied. Виж той, тази думичка, която означава никога, отново стои след подлога на изречението. Веднага след него. Никъде на друго място. Знаете, в английския някои неща просто имат стрикни правила и трябва да се спазват. Да видим дали имаме друга графика. Да, цвета се промени до неознаваемост. Вече може да се чете. Благодаря колега. Uh, Иво е много бърз това отношение. И тази следващата графика е също пример за пак две от тези думички. Always, винаги, almost, almost означава почти. И сега да видим какво означава тези изречения. We always had a Christmas tree. Ние винаги сме имали елха или коледно дръвче. Както това, в нашето студио днес С куп подаръци под него. Обаче, вижте. Always стои след подлога. We always had a Christmas tree. Christmas tree означава коледно дравче. Или ние му викаме LH на български. Always стои след подлога. Винаги. И по следващото изречение. They almost won the game. Те почти спечелиха играта или мача. They almost. Почти бяха на толкова малко от спечелване. Те почти спечелиха за малко. Така че, както виждате, и тази думичка пак стои след подлога. Подлогът е they във второто изречение, те в първото е we, ние. И толкова по въпроси с тези сладурски думички. Сега преминаваме към следващата графика и да видим какво има на нея. Едно нещо, което ви го бях обещала да ви го обясня още в пред много предишни серии, се не ми стигаше време. Надявам се днес да имам време. Ако нещо го завършим, обещавам ви преди края на сезона, който е утре Ай-Май-Мен-Ми. Ние запознаваме думичката Ай, Май и mine. Превода е под тях, а думичката ми а, е, означава, и, и мисля, че, сме, че съм е показвала тази графика, ми означава, вижте колко много неща на български. Мене, ми, на мене, мен. И как го използвам всички тези думи на български, е, заместваме се на единствена на английски и това е ми. И казваме she doesn't like me тя не ме харесва. Give me the mirror. Дай ми на мен огледалото. Когато искате да кажете мене ми на мен, мен използвате ми. Следващата графика, моля, защото тази вече сме се запознавали с нея. Да видим следващата графика. Когато става въпрос за тя, вижте колко а, там е, може да бъде объркващо. She, тя, Хър, нейн, нейно, нейна, нейни, хърс означава същото, само че знаете кога се използва той. И пак това червенкото хър, което вижте скъпи зрители по-долу, какво означава на нея и нея. И това и кратко, дето благодаря на всички зрители, които се опитаха да ми помогнат да си намеря ито с чертичка за притежание в българския на, мо, на моят компютър, така и не успях да го намеря. Така че <coughs> и този урок ще го преживеем с и кратко, вместо и с чертичка отгоре. Благодаря на всички, които се притекоха на помощ да ми обясняват как да го намеря това. Хър! Значи, her може да означава и нейната кола, а може да означава и I don't know her. Не я познавам нея. Така че много трябва да внимавате. Send her some flowers. О, oh, днес е любимата ми, ми е разсърдена. Окей, okay. send her some flowers. Цветята в повечето случаи оправят нещата. Или едно малко скромно подаръче. Изпрати и цветя. Там също трябва да има чертичка на това. И на нея. Изпрати на нея цветя. Това хър her, her играе тази роля в това, в, тази, в това изречение. И по принцип за това значение на хър исках да ви говоря днес. Днес не да кажем хър кар нейната кола, her parents, нейните родители, а ми казваме I don't know her, нея. Или send her на нея, цветя. И следващата май ще е последна графика, за да имаме едно още съвсем малко време за още една песничка коледна. He, his, his, him. He, той, his, his, негов, Негово, Негови, Негова. И това последното хим ще го обясняваме днес, защото той означава на Него му му, на Него му дадох, на Него му казох, казах или Него го видях. Него го видях. И ето сега, а, вижте а, и примерите. I told him. Казах му на него. Или, did you see him last night? Ти видяли го с нощи? Did you see him last night? Него. Го видя ли го с нощи? Так да, да практикуваме и минало просто време. I told him. Също е в минало време, така че тук имаме сериозна граматика в тези три думички. I told him. Казах му на него. Him има това значение в английските изречения. И понеже времето ни свърши отново, да ви кажа аз, че това беше всичко от нас за днес. А, ние ви пожелаваме прекрасен ден. А пък вие не, не забравяйте да ни пишете на нашата фейсбук страница. Ассуч английский или на email nikolaya at Have a beautiful, beautiful day and gorgeous and peaceful and very romantic and very comfortable. Goodbye.